Какво е всъщност лятото? Какво е? Един сезон, през който мен ме няма, и в стаята, която уж е моя, понякога се спира мама. Прозорците закрива с бели листи, праха от масата изтрива. Поспира се за миг и се замисля, въздъхва може би и си отива. Въздъхва може би и си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Очи на северно момиче или жена, която уж е моя, и цели 10 дни ще ме обича. Очите ми закрива с нежни длани, с топли ласки ме опива, но тя при мен не може да остане. Въздъхва може би и си отива. Въздъхва може би и си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Септември към морето слиза и младостта, която уж е моя, трепери в лятната мириза. Сама сред топлите и бели дюни, от вятъра студен се скрива. Навярно тя си спомня своя юни. Въздъхва може би и си отива. Въздъхва може би и си отива.